Банда, здравейте, добро утро, аз съм Анди. А, аз съм Боби. И вие сте с утрешното шоу. So what? What? Здравейте, приятели на спорта! YouTube! Yes. YouTube е най-новият спорт пред 2023-та. Така ли? Да, ми толкова много спортуваш. Еми, той е в обратна насока. А, не случайно казвам обратна насока. Защо, батко Боби? Защото Чичо Анди е в днешно не, време... Не, батко Анди, не съм Чичко. Чакай, бе, чува ти е бяла косата тогава. Продължаваме, така, слушаме, нека да се отклоняваме. В днешно време, Чичо Анди, биологията не означава нищо, очевидно, за нашите зрители и не само за тях. Аз съм за андроид. Цялото... Андроид ли си? Да, имам в мене части от робот. Адреналин. И ако се чуете, дали вече трябва да кажете на някой дали е мъж, жена или дали не е нищо и така нататък. Или нещо там друго, различно. Нещо там различно и друго, да, трето, пето, седмо, осмо. Само да ти кажа, че в Ню Йорк мисля, че са обявени около 24 официални пола. Само в Ню Йорк? Само в Ню Йорк. А в останата част от света, защото мисля, обичат... че са над 100 и са трай... Как над 100? Да, бе. Има даже астро нещо си джендър. Астро? Да, а, нещо от астрологията. Да, се определя като звезда. Не знам дали така, че ако се чуете дали ще обидите или няма да обидите някой в интернет пространство, да, сега ще ми кажеш за какво става въпрос. Днеска точно това ще се опитаме да разбереме. Пред нас специално от сайта proprofs.com quizzes има един тест, който ние с Чичови Анди ще се баткови. Батко Анди. Може този дядо ще ви... тест е подготвен от... от ProProps. Оле! Олег, нашия ведомост. Да. И той сега ни подготви тук ни снимки. Ние трябва да разберем аджиба това мъж ли е, жена ли е или е нещо друго там. Дали е родена жена, дали е биологичен мъж или биологична жена. Да, също, да. И дали е транссексуална или каква нещо различно. Има си, тук тя не е на гости днес. Каква е тази муха? Ай, без да губим повече време. Да започваме. Да започваме. Да, така. Ето сега пред нас е ProProfs Quizzes, теста, който ще определи ние колко сме добри в познаването на мъж от жена или жена от мъж или от такова. Или от там другото нещо. Само не мога да разбера тази снимка защо е заснета по този начин, като тук не мога да различа има ли аджиба ябълка, круша, диня, тиква или нещо друго или няма. А нещо, което Олег ни спомена между другото фън факт, както той каза, една от страните, които никога не са забранявали между половите, то не между половите, но половите бракове, всъщност, да, е Русия. Русия. Дори там Васко... Това е противно на разбирането, защото... Се е оженил, познат като на общата публика, да. Азис. Васил. Да. Азис. Там се е оженил. Ма вярно ли е това? Вярно е. Вярно е, добре. Факт. Фак. И, да. Още нещо. Какво? Може ли да се прави операция на ябълката? Тук. Може ли да се махат ябълките? Не. Може? Може. Може, да. Ето имаме... Как? Ларингопластика. Ясно, значи не трябва да гледаме, въобще там може да сме подведени. Да, аз между другото на това се оповавам през половината ми живот. И като ти еш Тайланд и юху! Айде! Между другото е това е един много интересен въпрос, който обикаля в момента интернет пространството, преди да се хвърляме към куиза. Добре, тека си малко. Какво би предпочел Чичо Анди? Ето ти, това е много интересен въпрос. Какво би предпочел да правиш секс с стара баба? Така. Или с най-красивия транссексуален мъж, с който се прави на жена. С първото. Значи според 90% от интернет пространството ти в момента обиждаш трансджендерите, които се наричат. Защото нямам вкус да ги харесвам ли? Да. Ей, това е малко като налагане. Еми един... Те ми налагат какво да харесвам, така ли? Да, да, в общините. Добре, искам да ми изпратите какво да ям, къде да спя, какво да правя, нали, какво да пия. Така ли трябва да го разбирам? Да, гордо, трябва да си веган, транссексуален или неопределен. Не бе, май! Да. Както и да е, дай да видим дали ще може. Дрек, всеки дава къла на другия какво да прави. Той не си оправил него живот. Това е малкото в България. Всеки вика, хората поводяха, всички са прости. И са, въпросът е тук, наистина, след като всички го казват и не остават наистина луди и прости, всички ли сме много умни или пък всички сме много прости? Не се знае. Аз съм супер тъп, това ми е супер сила. Е! Е, супер. Ай, сега е първата картинка. Добре, хайде. Гледаме пред нас дали е родена жена или е транссексуален. Ти ще спреш ли да летиш тук, защото ще поудея след малко. Стои муката на мира. Не! Съжалявам, по принцип не убивам насекоми, но тя просто ме ядосва. Това видео не са наранени никакви животни. Това не е мъртва муха, тя го играе мъртва. Да. Махни го. По принцип, пускам паяци, правя път на мравки и такива неща. Правя път на мравки. Да, бе, човек, аз не обичам да ги... Фаш съм и изкарвам... Но вида ли муха? Веднъж опитам... Вида ли муха? Не, мухата също има много символично значение, което е много хубаво. Мухата предвещава... Свързваме го с мръсни неща.
с, нали, акита, такива работи. Обаче всъщност не е така. Мухата всъщност... Абе, прочитете. Забравих, беше хубаво. Слушай са, нещо друго. И очаквате да кажа нещо, нали, да разберете нещо ново. Няма! Пишете! Значение на мухата, символика в Чичко Google и той ще ви каже. Нещо друго искам да ти улесна сега. Кула. Забравих. Какво е? Давайте напред с снимката. Какво казваме, че... Аз мисля, че е родена жена. Или е транссексуал. Ма, чакай, защо има или жена, или транссексуал? Еми, трябва да таковаме, да отговориме, нали? За малко, е, малко, тез... Павло гледа, малко... Добре, аре, било е мъж и е станал жена. Аз мисля, че това е мъж, който си направил жена. Не съм сигурен, брат. Айде, да, мъж е, да, мъж е. Оцелихме ли? Не, не. Не оцелихме, значи... Това си е жена. Добре, да, добре. Ето. Значи, добре, до тук пак. Е, Ингуен, това си е мъж. Това си е мъж. Да. Цекаре. Да, мъж е. Мъж е вече. Мъж. Не, пак жена. Да. А не сме изкривили. Keep trying, ни пише. Изкривили сме се. Не, ние сме се наплашили. Това си е жена. Да. Това е жена, брат. Знаеш, що е жена? Що? Заради финото. О, мъж. Леле, майко ми. Не, жена. И аз мислих, че е жена. Много лошо изгоряхме. Какво стана тук, що е маняк? Ние не можем да познаем вече. Жените от мъжете не може да познаем. Това не е добре. Това не е добре. Между другото, две жени ги определихме за мъже и накрая си легнеш. Мъже, да. Той говори за предпочитания. Предпочитания, били. Това жена, и края. Е, си лесен, няма. Добре, дай да ви е. Следващата снимка... А, батерия ли нямаме? Ама, Олег, може ли корежисьора да ни помогне? Да. Следващата снимка. Ние все пак имаме гледни точки, от които сме заснети. Така, че... Така, цъкаме next. Цъкаме next. Дай да ви е. Айде да ви е next. Чакай! Стоп! Човек, тук е много бъркващо. Аз така... Как? На въпрос 4 от 20 сме. Това е мъж! Къде си сигурен? Аз казвам, че е жена. Айде. Цъкай там. Цъкай едно от двете. Ето, аз познах. Видя ли бе? Браво. Аз нищо не оцелих до тук. Ти поне оцели едно. Едно на нула за тебе, браво. Да, едно на нула за мене. Дай да видим следващото. Айде да видим. Тук вече... Абе, много така... Не, не. Това е чист мъж. Челюста. Чист... Да, да. Гледай каква челюст, това брада. Това е чист мъж. Да, да, това си мъж. Ето, две на едно за тебе. Браво, пише, виж какво е. Карек, браво. Какво ми говориш тука? Дай да ви на едно. Това е жена, брат. Това си е жена. Това си... Макар, че мой мъж... Добре, ти казваш, че жена, аз казвам, че е мъж. Добре, айде. Ние между другото до тука... Ето. Значи жена, да, да. Просто две точки за мене вече минава. Аз предполагах, че може да е жена, ама айде. Три на едно за теб. Да. Това си е жена. Това си е жена, брат. Жена е жена. Не дей там режисьорите фърлят. И аз мисля, че е жена. Жена е, 100%. Не! Що ме подвеждаш, бе? Човек, стига, бе! Трябваше да пишем на дъските. Стига, бе! Не е нормално това. Дай следващо. Дай следващо. Фууу, мръсна рота. Dictionary. Your. Your dictionary! Другото копче, господин режисьор! Така. О, чист мъжага, брат. Сигурен си. Значи, не. Може би трябва да се абстрахираме от косата. Аз е така ще се пробвам. Чакай. Така ли? Ми нека си само да ви виждам... Ми не ми прилича на мъж. И на мен ми прилича на мъж. Ай, жена. Аз те вода, може би, ако... Ето, да, жена, жена е, си, да. Да. Ето. Майче, nice. Ще на 200. Пиша. Виж какво става. До тук, между другото... О, чист мъжага, брат. Беги. Стига, бе, има че... такива тук по дискотеките в София. Има, да. Много са. Давай. Барки са тия. Казвай, ти какво казваш? Мъж е, аре. Ето, мъж е. Това, между другото, е притеснително. Внимайте в студентски град, какво правите. Това си е жена, брат. Жена е. Кажи какво е. Това е... Кое? Жена е. Жена е! То дори и то не е. Знак си, че не е жена. Малко... Ей! Е, да се поколебая и да сбъркам толкова сериозно. Е, това е жена. Това е жена, сега ще ти кажа що. Що, защото ти има... кажи какво, кажи. Аз ще ти кажа що. Не, защото има такова. Кажи ти що мислиш, че е мъж или жена. Аз казвам, че е жена. Това. Жена е, защото формата, гърдите си е различни. Естествените гърди винаги една по-голяма от малката. Пластична хирургия. Не, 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 пластична, това е жена 100 милиарди процент.
Не, всяко излезе, че е мъж. Ти си жена, господин. Всяко излезе. Ето! Брат, казах ти, нямаш ли те отдавам? Брат, чакам! Да, аз съм направили. Сега да видим, защо пред очите с бабичките си. Това не мога ги хвана. Верно, ето виж. Това не е сигурно. Аз като ги гледам, те вече не е сигурно, брат. Добре, той прави урба. Аз ти казвам, че пластичната хирургия е напреднала, ти обясняваш, че едната е по-голяма. Прави лангаромунгоропластика тука, маха това нещо. Лангар. Маха онова нещо, тура другото нещо, такова, малко хормони, гласа и ти край. Това вече не е мъж. Това с гласа, между другото, е много странно. Да, аз съм гледал как правят едногодишен тестостерон, примерно жени, които приемат тестостерон на първи, втори, трети месец, така до една година. Как им се променя гласа, осмяване, абсолютно всичко. И накрая това не е жена, бе, човек. Това с гласа, защото не знаеш, че гласа тук той се оформя до една определена възраст. Ама и обратното може. Еми, да я знам, с хормони какво? Да ти станат? Да, с, ще кажа... Това според мен е просто дълготрайно старание да говориш по-високо. Как беше женският хормон? Естроген, така, да. С естрогена, точно обратното, изтъняват си гласа, стават по-меки черти, маниери, всичко, чувства, че аз чувствителен и чувствителна. Това си изтъняването на гласа. Правиш това, махаш на това, слагаш другото и вече край. Освен ти ако няма нещо с ларингса да им изтъняват това, не, да я знам. Биология ли? Може. Това за това, например, баба Гинка, като стане... Тя не е била баба, но като стане баба, извънш просто едни мустации. Нали знаеш, вика, бяхме на среща на класа 25 години от завършването. Вика, няма да ви обяснявам, то ни бради, ни мустаци, ни кореми, а за мъжете въобще па няма да говоря. Добре, давай следващата снимка. Ето, това е модел да ще ми изглежда. Това е жена, брат. Това е жена. О, това е жена. Това е жена. Жена е. Това е жена, 100% е жена това. Ето, аз знам. Аз съм по-правилно ориентиран от тебе. Е, мъж. Видим ли дръпна такъв да се хили, мъж. Ето. Видим ли дръпна такъв да се хили. Бегай. Мъж. Леле. Correct, nicely done. Добре. Е, това е жена. Това е в 33 снима на врата. Това е в 33, да. Или в бятка. Да, бятка. Дай жена. Бятка много е облечена. Дай жена. Тръгна към мъж и позна, гледай, ние не мога познаем. Значи вие тук в момента ми разбивате. Значи не трябва да по дискотеки. Разбивате. Никакви дискотеки. Аз повече няма да имам никакво доверие на очите си. Никакво доверие. Ама то така трябва вече времена са такива. Верно, в такива времена заживяхме. Нямаш никакво доверие на очите си. Е, сега гледаш го това красиво момиче. Гледаш такова. Ние отдавна загубихме детската аудитория. Бомби, раоти. 18 плюс 100 епизод. Да. И? Жена. Жена, да. И аз мисля, че е жена. Не, това си женичка. Виж буските, румени, но след това... Еми да, ето, да, наследството, буските, нежна кожа, хубаво, тук на смиска. Си е, вижте, хубаво, да, изглежда добре. Това е жена, няма как да е мъж. Ето, добре. Да, ух, слава богу. Те е по-гримираните А не да, бе, по-гримираните. Еми те е по-такива, дето са изкушени. 16 от 20. Това е мъж. Това е мъж, бърте. Мъж, ама виж колко добре изглежда. Ето. Няма да. Това не е сериозно. И е дръпнат лек така. Мисля, че ми трябва уиски в това сутрешно. Да. Това е мъж. И аз мисля, че е мъж. Това е мъж. Че му се пуснеш. Не, той не ти се пусне, че... Не! Жена! Извинявайте, госпожа. Ти за това инстинкта, виж, ето. Значи тук във на гости стои от само да споменеме на всичките, които гледат в момента, които сте гледали в предишния епизод на So What. Ние Асен Данков. Който спомена, че ще се пусне, но вече вътрешният инстинкт те спасява, брат, тук те. Днешният корежисьор на Олег е господин Данков. Ето, жена. Жена е, по принцип изглежда, виж, нежна, готина. Ама те са такива и момчетите са там такива, те на гад. Я дай да я. Ето! Няма. Живи знае, пати. Между живота само да ми кажа, брат, чакай скоро. Той само секунда. Сега ако вътрешния му инстинкт го води така към жени... Абе, какво тук кажеш? Тук, брат. Абе, изчешни, бе. Аз съм между другото две точки. Абе, ти кажа, че е жена. Да, аз спечелих обаче две точки. Това ми топо пренапрегнах се, брат. Два пъти оцелиха, ама ти си тотал щита, брат. Тотал щита, не мога да ги разпознава, това не е хубаво. Да. Ох, забравя, брат. Е, това трябва да е жена вече. Много професионална снимка. Може да изпипано с фотошоп. Нещо не ме съмнява, но виж тялото, виж как е тялото. Не, самата и физика, силикони. Структурата и братле,
Да, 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 има тук и хаоса. Не, знаеш какво представя, това ми изглежда на тия 90-тарските снимки. Това не е модерна снимка. Те в днешно време си кажеш, това е... Да, всяка... жена. По-стар, то така изглежда. Жена. 90-тарска снимка е това. От тия готините, едно време по... Много е малък задник. А, много е малък. Какво викаш? А, много е малък, то много е малък, да. А, много е малък. Това не се вижда. Иначе, какво каза? Не се присмивай, че като ти се падне веднъж, ще виж. Корект, сори. Абе, пробайте на следващата да се доверите на инстинкт. Да, на... на да, без да гледам. Добре, айде, дай следващата. Пробваме. Ние сме такова се, мен и мъжето заради това. Да, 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 да. Ние вече сме изгубили мъже, такива. Ние сме изгубили такива. Ние бяхме диви и сега сме изгубили такива неща. Чакай, мъж... ето, затова ли си учите? Били. Не би, аз не бих си легнал с това момиче. С това момче не бих си легнал. Значи, транс. Мъж. Жена. Брат, какво става? Значи, виж сега, това знаеш, аз сега си обяснявам нещо. По-добре не си легнаш, колкото... Слушай сега, слушай сега, аз ще го обясня. Аз вече го разбрах. Аз дам за какво става въпрос. Давай, за какво става. Искаш ли ти обясня наистина? Значи, дългото продължително излагане на семейен живот те отблъсква от истинските жени и те насочва към мъже. И ти заради това се чувстваш естествено привлечен към мъже, с които да пиеш биричка или да ровите под капака. Под дупката! Ровите на колата, бе, на колата. Под капака. Като дигнеш под капака на колата. Връзват ежички. Да. Добре, аз... не знам... Виж сега, лично моето мнение съвсем сериозно е, всеки на този свят може да прави абсолютно каквото иска, само да не пречи на другите около него. Другия вариант, знаеш какъв е? Ако договоря психически и физически, това съм напълно сериозен. Ако решиш, че днес искаш да тичаш гол по Витушка, ще е проблем, защото ще нараниш на някой психиката. Не е окей. Okay. Тичи си гол вкъщи или някъде, където няма хора. Затова има нудистки плажа. Ако искаш да спиш с мъж или си мъж с мъж или знаеш жена, няма проблем. Прави каквото искаш. Не е нужно да приобщаваш другите, да декларираш, че трябва така, да сме всички и да сме толерантни. Окей, аз съм толерантен, защото не го виждам и не ми пречи. Но ако ти идваш и почваш да ми го натрапваш, не е окей. Чакай сега, че аз още не съм излезнал. И с вегетаранци, вегни, аз съм вегетаранец 7 години и казвам на всеки, че може да е абсолютно каквото. Другия вариант, най-ши кафе, брат. Можеш жена ти на сън подсъзнателно да ти подтиква да не харесваш жени, да стоиш далече от жени и ти като се събудиш и не осъзнаваш да. Какво става. Да. И вече ги виждам като мъже. И ето 100% да. Избрахме мъже. Аз така, избрах две жени, между другото. Все пак имам неки шанса. Да, аз имам целих една. Това е моята политика, моето мнение, че е скоро. Няма проблем. Пише? Прете каквото искате, не пречете на другите. 35% 35%. Което означава, че... Което означава, че точно време много добре са ни програмирали жените ни. Нали, чак сертификат ни издаваха, виж. Издаваха ни, да, на слабаци. Get a score. Приспани сме. Едно. Ние сме приспани. Айде да има още какво мога ви кажа. Айде. Добре, ние тук се смееме много яко. Сега ще ви кажа една бърза смешка по този случай. Сега бе си говорим. Студентска квартира, те са трима, три момчета стопанисти, така се каже, ние програмисти, другите нам спортисти. Много така активни. Винаги имали една оговорка, ако някой си води девойка петък, събота, вечер след дискотека, такива неща или барче, другите двама излизат. До сутрита ги няма. И обикновено на другата сутрин се води разговори от сорта, в остана с нощи врата, ти колко пъти приключи, нали? И вика, аз два пъти, а тя шест пъти. Ти си по-бре. Голем. Да, другия, ти колко пъти, аз 4, тя 12. Как бе, човек, ти си мъл. И така вече 3-4-5 месеца. Само програмист, естествено, сещате, че той не си е водил никога нито една жена, защото е тогава програмист смотан, нали? И те викат, ще му направим изненада. Пешо, е сега до вечера, петък днеска, сме ти подготвили една мадама, ще дойде в 8 часа при тебе, ние си излизаме двамата на дискотека, няма да ни има цяла нощ. Тук даже сме ти подготвили касетки, нещо видео, ако нещо се запънете, да се нали, натегнете малко презервативи, изписания, нали, всичко какво. Готово е. Да. И излезе ни тези двамата, връщат се на сутринта и гледат една линейка, 6.30 линейка пред общежитието. И изглежда точно нашия човек, го извеждате носилка. Него. Да, бе, програмиш. А, не, не, добре. Него. Програмището, да. Какво става, бе, брат, добре си. Колко пъти свърши ти, бе? 28. 28, а тя? Тя не дойде. Готов, бе, брат, човек. Съсипал се, да. Вземи тези касетки, читай. Да, това дед вика един приятел, дед ме подсещат ужат зад камера, след 10 години връзка Чичо Анди, като барнеш нейното бедро, се едно бараш твоето. Това е положението. Така, банда, време да ви попитаме. Вие знаете ли
че, а така, сведения за хомосексуалността в Китай съществуват още от древността. Ученият Пан Гуанган заявил дори, че почти всички императори от династията... Оттам идва! Почти всички императори от династията Хан са имали един или повече мъже като сексуални партньори. Съществуват и сведения относно лесбийството, въпреки че е доста по-малък обем. Хомосексуалността била доста популярна по време на династиите Сонг, Минг и Чинг. Виждаш и всичко от Китай. Китай. Да. А ние мислим, че хомосексуалните хора в Китай не е от Руси. Не, не. Не са били подлагани на особени гонени. Виж сега тук тия хора от Руси, всичките ги обявихме за... Не, просто много неща първи, които са от Руси. Знаеш, всички твой си известен факт. Ами аз не ми беше известно това. Да, много първи неща са от Руси. Хомосексуалните хора в Китай не са били подлагани на особени гонения, както се случва, например, в средновековна Европа. Любовта между хора от един и същи пол била отбелязвана чрез изкуството. Много примери за това са оцелели от Великата културна революция и дори не са останали внушителни статии и дори не са останали добре. Да. Все още в много частни колекции могат да се открият най-различни изображения върху коприна или пергамент. В Япония на много места в характерната за периода Хейан, не ги знам тия езици, древникова литература, древна литература може би, намираме практики за хомосексуална любов. Значи Хейан. Има произведения, в които се описват дори хомосексуалните връзки с императора. На други места се споменават и проблеми, свързани с идентичността, т.е. истории за момче, което се влюбва в едно момиче, което по-късно се оказва, че момчето е мъж, преоблечен като жена. Проблеми с сексуалността. И за спознаването на дори на снимка и не само, и на живо, дали това е мъж или жена. Още от едно време са имали такива проблеми. Още от едно време. Така че ние сме древността. Напълно оправдани. Да, да. Така че хора, както каза Чичо Анди малко по-рано, наистина всеки е свободен да прави каквото поиска, но стига да не го натрапва на останалите хора. И да казва кое е правилно и кое не, защото такива като цяло, такива определения, да, точно така, според мен са малко несъществуващи. И има някакви норми, нали, в крайна сметка какво как що, но силно казваме да давате идея и мисъл, кое е правилно и кое не. Управете първо вашите животи и после занимайте се на другите животите. Благодарим ви, че бяхте с нас и тази седмица. Гледайте ни следващата седмица за едно по-прекрасно, ударно, специално и как стрейт утро ли да го кажа, хетеросексуално утро. Чакаме, може и друго да е. Да, може и друго да е. Ще разбереме другата седмица. Yes. Айде, банда. Чакай. А, да. Какво да чакам? Ще коментират? Ще коментират, защото всяка първа сряда на месеца теглим един от коментиралите предните 4 видеа, за да спечели специална награда, избрана от вълшебните топки на Чичо Анти и Чичо Боби. Вълшебният MacBook и зарът на съдбата. Да. Нови срещи. Айде. Чао.